Знаете ли какво се получи? Аз получих втора информация, този път наистина не е подписано, но само документи изброяваха такива документи, с които посочваха, че отговорът на госпожа Марковска не се основава на фактите. И това нещо също някъде тук сигурно са го получили и други. Тоест някой спори с нея, през нас се опитва да ни вкара в този спор, но това, че другите не взеха отношение, има просто обяснение. Те всичките направиха коалиция, за да гласуват за нея. Значи ГЕРБ, БСП и ДПС застанаха за тази кандидатура и очевидно не са имали интерес. Като сложите там и независимите и Атака, която не е вътре в тези теми, ние сме с кандидат и заради това е мълчанието. Какво получихте за госпожа Марковска? Кой спори с нея? Кога сте ги получили след изслушването? Всички са получили. Вие ни кажете... Аз казах, че не искам да ме слагате на фокуса на това, защото имахме кандидат. Бъдете. Ма всичките ги имат. Всички ги имат. Всички. Аз. Те не е само...